Ma la videoliga sti che sta da? Tigle, zaresul. Саме у них някой гълъб. Не и тази двутактова машина е в играта. Коя? Но не е това, че двутактова. Девтактова. Аз имах такъв и предава. Това ли е последния такова? Ай, снимай ги в гръб. Че има много дървета тук. Иди, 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 жената преклята. Е, сам бати ти краси, ще снима и тебе. Като дойде насам. Добре, тате. Maximum flight distance reached. What is that? Let's go! Yeah. Ето сега, гледай, сега снимайте.